Аз съм Йордан Георгиев и съм кандидат за кмет и общински съветник от Граждани за общината. Аз съм роден в Бургас. Израснал съм в Бургас, играл съм в Бургас, учил съм в Бургас, защитавал съм цветовете на Бургас, работил съм в Бургас, изгледал съм децата си в Бургас. За разлика от много други, аз знам проблемите на гражданите на Бургас, но знам и тяхното решение. През последния мандат на Общинския съвет аз бях общински съветник и председател на Комисията по спорт. Всички знаят, че направих немалко за спортните клубови и за развитието на спорта в града. Гордея се, че благодарение на мене днес децата спортисти, които са най-добрите, получават стипендии от община Бургас. Благодарение на моя докладна записка, полицаи, служители на пожарната, военнослужащи имат правото да ползват безплатно спортните обекти на община Бургас. Аз знам как да върна стадион Черноморец, което е болна тема на града. Знам и мога да го направя. Ако ме подкрепяте, гласувайте на 29 октомври с номер 69 и преференция 102 за Йордан Георгиев. Купуването и продаването на гласове е престъпление.